Един мъж вървял сам през безкрайна пуста нива. В джоба си държал шепа зърна, гладен, изтощен. Душата му празна като полето. Вадил по едно зрънце и стискал да го изям ли или да го посея. Земята била суха, небето без отговор. Но в последния миг той коленичил и с трепереща ръка пуснал зрънцето в пръста. Ден след ден минавал, нищо. А после, точно когато загубил надежда, нещо пробило мълчанието на земята. Тънка, зелена нишка. Живот. Времето минавало и когато светът отдавна бе забравил онзи, който посади зрънцето, житото вече беше хляб, а хлябът беше живот. Не всички, които сеят, ще пожънат, но всички, които сеят с вяра, оставят след себе си свят, който е посит. Не бъди велик, бъди нужен и посей. А ти, кое ще задържиш за себе си и кое ще посадиш за другите?